Богати сме! Аз викам пица намери в гората, пица! Да намерим такива 20-30, защото това като го изпържиш тигана, то става... Той го... Върни му го, той заслужава го. Аз мисля, че пица намерил в гората, викам му някой оставил пица. Те имат ли двойник? Не, няма тия. Сърневите. Какво го намериш? Няма ли още да набере, бе, брат? И видя рамо. Къде го намери, бе? Тук ти не видя ли защото ми тръгнах нагоре? Да, усети си нещо. Това е голямо. Огромна е. Как я видя? Добре виждаш. 15 години гъби събирам, бе. От километър ги скицирам. Айде да ставаме богати. Кога ще береме гъби, брат? Да кара... Има ето, те даже... Да кара... Аз мисля, че тук, защото е по-студено... Не. Да караме машини само от магазина. От Митвас. Манатарки, да избереме всеки път по 20 кг манатарки. Между другото, ако едеш гъби, това половин тиган има само тази гъба. Много това, много. Ако искаш, ще вземи. Защото... Да, ще я фърлям, аз няма да я взема тази. Дай за него. Не, сигурен ли си, че не е отров? Пръстенчето виждаш ли го? Да. Прочети, бе. Прочети, няма отровна. Ама остави го в багажника ти за сега. Има манатарка и пак... Искаш ли турбичка? Ама хубаво е в пликче да го сложиш. Имам, да. Искаш ли пликча или имаш? Имам. Ще ти дам с... Ама ще я смачкаш. Как хубаво мерише майка му, бе.